Здравейте! Искам да направя едно леко включване за нарцисистите, които в момента цели интернет е залят, и българския, и американци са много добри. Все пак с две думи моят скромен принос. Както са казали, нарцисът в основата си е дете, което не е успяло да се развие. И все пак да знаете, има два варианта. Нарциса дебне за роби. Истински роби, емоционални, сексуални, каквито искат да видите, но роби. Както едно дете иска да командва другите деца, иска да командва и майка си, и баща си. Естествен детски инстинкт. Но следващия вариант е нарциса също е перфектен роб. Ако някой успее да смачка нарцис, той е перфектен роб, той никога не се опъва, той не е бунтар, той не е пластичен, не е интелигентен. Той като едно смачкано дете, което е наказано в детската градина. И много пъти това е наказанието на нарцисите. Те си намират по-голям нарцис от тях, или човек с друг психически проблем, или безкруполен човек, който да ги пороби. И ако не намерят свои роби, те съвсем, което е много странно, ушки им са голяма работа, те се подлагат някъде и опитват да са луксозни роби. Те са точно като средната класа, много пъти са подобни. Те са роби, нарциси, които никога не се опъват да отидат нагоре, не си го признават дори пред себе си, и това в някаква степен ги устройва. И да знаете, че когато общувате с нарциси или самият вие сте нарцис, трябва да ги знаете, че тези две опции са съвсем реални. Или те ще ви дебнат да ви използват, или ако успеете да ги смачкате, вие ще ги използват. Те нямат пластичност, интелигентност, не могат да създават общности. Още един път ще кажа, изгледайте клипа на Дидие Дезор за плъховете, като събере 6 началника на едно място плъха, те ще се изпохапат един друг, накрая почва да се пецакват едни други. Много добре е направено. Така че, когато се произвеждат в семейна среда, се произвеждат нарциси, хората вярват, че техните нарциси ще бъдат принцеса. Колко приказки съм изчел за принцесите, че те винаги ще имат придворни, винаги ще имат слуги. Те не предполагат, че на практика произвеждат роб, който някъде просто ще наведе глава и няма да има истинска сила да поведе борба, защото той сам не води борбата, той иска да прецака някой друг да води борбата. Ако няма друг да се прецака, той ще си е роб цял живот. Благодаря ви.